Добър вечер. Продължаваме с спортните новини. Отборът на Левски може да остане без лиценз за пролетния полусезон в родното първенство, ако клубът не предприеме съответните мерки. Коментарът пред медиите направи собственикът на клуба Тодор Батков. Той каза, че най-вероятно ще му се наложи да търси нови спонсори, тъй като сегашните предоставят твърде малко средства, за да се покрият нуждите на клуба. Близо 300 състезатели от Румъния, Гърция, Турция и България взеха участие в турнирите за купа Шумен по фехтовка, който беше кръг и от купата на България. Иван Славчев от клуб Волов спечели първото място при момчетата до 13 години, а при 15 годишните взе бронзовите медали на рапира. Савина Исаева от клуб Шумен също е бронзова медалистка на рапира при 15 годишните момичета. Нашият град направи впечатляващо домакинство на международния турнир по фехтовка за купа Шумен, който беше и втори кръг от купа България. Повече от 300 състезатели от Румъния, Турция, Гърция и 15 български клуба си успорваха призовите места в класирането на шпага и рапира при 11, 13 и 15 годишните момичета и момчета. Боевете се водеха на 8 пътеки в отоплената зала Плиска. Присъства и президентът на Българската федерация по фехтовка Величка Христева. При 11 годишните рапиристи Виктор Лечев от клуб Шумен стигна до 6-то място, а при момичетата в същата възраст и на същото оръжие Анет Маринова от клуб Волов е 7-ма. Победители станаха Лука Херган и Карина Василя от румънския клуб Балестра. Румънците, които са световна сила в фехтовката, доминираха и на шпага при 11 и 15 годишните, а пробив при 11 годишните момчета на това оръжие направи Рахим Рашайда от Софийския клуб Младост. Същото стори при 15 годишните и Евгений Минчев от Черноморе, Варна. Очаквано домакините се представиха добре на рапира при 15 годишните момчета и момичета. Вичко Николов от Волов тръгна добре, но загуби два пъти от гръка Москополус в групата и на директните елиминации. Калоян Николов от Шумен също се препъна. Напред продължаваше да върви Иван Славчев от Волов. За влизане в финала той беше равностоен в началото на Даниел Херган от Стялова, но след 4 на 4 румънецът стигна до победата с 15 на 5. Това означаваше бронзов медал за Иван Славчев и второ място за купа България. Даниел Херган спечели и първото място на това оръжие и в тази възраст. Калоян Николов от Шумен е 9-ти, Вичко Николов от Волов 10-ти, а Димитър Кукушков, Любослав Младенов и Стилян Илиев от Шумен са съответно на 11-то, 15-то и 18-то място. При момичетата рапиристки в тази възраст до спора за влизане в финала стигна Савина Исаева от клуб Шумен. Тя игра 3 части с Биляна Попова от Авитохол, като резултатът беше многократно изравняван, последно при 13 на 13. От шуменския клуб имаха претенции за 14-тия туш на момичето от София, който наклони везните в полза на Биляна и тя спечели с 15 на 13. Бронзов медал за Савина Исаева, която едва от 2 години се занимава с фехтовка. Финалът беше спечелен от румънката Клина Попа. Габриела Колева от клуб Шумен се класира 5-та, Тея Стилянова от Волов е 7-ма, 8-ма е Добромира Пандова от Шумен, а нейните съотборнички Виктория Михалева и малката Даяна Василева останаха съответно на 11-то и на 18-то място. В неделя играха 15 годишните фехтовачи на двете оръжия. Иван Славчев беше безапелационен и стигна до финала на рапира, където се справи и с румънеца Грегори Натан от Арамис. Шуменецът от клуб Волов победи категорично с 10 на 3 само седмица, след като беше спечелил и турнира Есен в Румъния. Любослав Младенов от клуб Шумен отиде на елиминациите и остана 8-ми, а съотборниците му Виктор Лечев и Стилян Илиев са съответно 12-ти и 21-ви. Призьорите Иван Славчев и Савина Исаева и президентът на спортния клуб по фехтовка Шумен Младен Младенов, който е и главен организатор на турнира, с коментар пред камерата на телевизия Шумен. Доволен съм, защото извън България фехтовката е много силна и съм доволен, че представих България, поне сме дал. Срещу румънец игра сега и разликата май е сериозна. На какво я отдаваш? Ами, аз нямам много дистанция, той се движи, има точен връх и тренират повече от нас. По няколко тренировки на ден са силни. На тебе утре ти предстои участие при 13 годишните, където водиш ранглистата в България. Ами да, ще се постарая там да стана първи. Там няма много конкуренция, дори от малките. И така, надявам се да стана първи. Аз не успях да издържа физически и затова така се получи. А наглед ти си по-добре физически, поне на пръв поглед? Ами по принцип да, но имам проблем, имам контузия с ръката и заради това в случая така се получи. Но ни с Биляна имаме навика да се редуваме, едната би, друга пада и така. На всяко състезание различно. Аз не помня, но е нямало такова състезание и не само в Шумен, но и в България. Значи това е
първият по вид такъв турнир, който се провежда на тази възраст. Значи на по-горни възрасти на младежи и на мъже имало, но на деца 11, 13 и 15 години това не се е правило до сега. Нашата идея за да го направим това нещо беше именно за да можем младото поколение, най-малките деца, още от рано да започнат да се обиграват с деца от други държави, които играят, нали, по-различен стил на фехтовка, за да можем, нали, по-добре да ги обучаваме и децата и да могат после в по-горните категории вече да се представят добре и на международни състезания. Защото до момента именно това не е проблема, че в България играем добре, когато отидем да играем и с чужденци, тези неща, които ги правим в България, не мога да ги правим навънка. Подробности от турнира по фехтовка за Купа Шумен очаквайте в спортното предаване на телевизия Шумен Карамбол тази вечер. В предаването ще имате възможност да видите и репортаж от хандбалния матч в женската група между отборите на Шумен 98 и Панагюрище. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер от екипът ни.